Почнем. Значи, искам да покажа един нов модел далекомер. Сравнително. Скоро го взехме за един познат. Това е моя, който ползвам в момента. Не точно моя, но далекомера, който ползвам в момента. Фен съм на Nikon. По принцип ползвам Nikon и вече съм имал може би 7-8 Nikon съм имал. Това е поредния. 6 пъти увеличения, 21 предна леща. Съответно мери на около 500 метра. Сравнително добра бързина. Няма посветка. Стандартен. Това тук вече е съвсем друго нещо. Това е бинокъл Bushnell Fusion 1600 с граден далекомер. 12 по 50. Принципно мисля, че беше последния в България, той, когато го взехме. Малко апгрейд има тук на предните капаци, са направени да не може да падат. Задната капачка също. Съответно може да се променя междуочното разстояние. Направено е опцията за когато човек е има диоптрична корекция и когато човек е с очила. Сега в това положение, когато човек носи очила, за да го ползва, и когато човек, както мен в случая, не ползва очила, се ползва по този начин. Има като всеки бинокъл, от тук му е фокуса. Ето Bushnell Fusion 1600. Включването по принцип, ако не може да си го ползваме като най-обикновен бинокъл. Гледа много контрастно, много добре. Висок клас на Bushnell. 12 пъти увеличение, това е горната граница, в която бинокъл е използваем без статив, нали, докато е в ръка. Не е твърде голям и твърде тежък. Гледам много контрастно, наистина много контрастно. Тук в сравнение с разни скъпи оптики, наистина гледа много добре и определено вижда по-добре от една оптика, която е с 12 пъти увеличение, заради все пак по-широкото зрително поле, което има и повече светлина, което влиза. Включването на далекомерния режим става с това копче. В момента, в който се включи, в тясното око се виждат надписите на далекомерната скала. Има най-различни режими, от тук се сменят тези режими. Сега, нещо, което ми харесва, има използваема посветка вечер. Далекомера, който ползвам, Nikon няма, този има, т.е. скалата постоянно свети постоянно осветена. Има 4 нива на осветеност. Според ситуацията, нали, през деня трябва да е на най-силната посветка, вечерта може да е на по-слабата. Има доста режими. Мери ъгъл хоризонтален, мери инклинация, мери височината когато мерим на високо, мерим височината на обекта, който е спрямо нас. Спрямо нашата височина, колко е висок обекта, който мерим, примерно някой стълб или някой хълм или някой блок. Каква е разликата в височината между нашето ниво и нивото, което мерим. Какво ми харесва? Наистина гледам много добре. Мери доста бързо. Мери доста коректно до 1500 метра, в зависимост от големината на обектите. Преди малко мерихме стълб, бетонен стълб. Стандартен бетонен стълб, който държи ЖП линията. С този малко на това разстояние 334 метра, с този стълб малко се забавя. Трябва да се внимава, да не мърдаме много и да го измери с Nikon. Мери го иначе стълба без проблем, но просто с известни уговорки относно бързината на мерене. Докато този още в момента, в който насочим, веднага го мери стълба. Съответно, примерно, жица на далекопровод този мери на около 70-80 метра, този мери на около 150. Така, нещо, което не ми харесва. Много сложно се сменят различните посветки. Когато искаш да свети екрана по-силно или по-слабо, трябва да влезеш в менюто, да избереш опцията посветка на екрана, да коригираш, да излезеш от менюто, което като цяло е малко бавещо. По същия начин и
опциите има много опции с избор на преден обект, избор на заден обект, водни площи, доста режими има. Въпросът е, че аз дори мисля, че не може човек да ги наизусти всичките, защото са доста и е доста сложно менюто. Това малко не ми харесва. Да минеш от един режим на друг е доста бавно. Иначе, когато си го нагласил, яркостта на дисплея също се настройва по окото. Според човека си го нагласяш точно фокуса на дисплея. Но когато си го нагласил, се работи доста бързо с него и е много удобно. Ако не си го нагласил обаче добре на окото бинокъла, проблемът е, че веднага не можеш да видиш дисплея с показанията. Трябва да е точно добре прогонен по твоите очи, за да видиш дисплея. Не знам как е направен, но ако малко мръднеш от вляво или вдясно, дисплея го губиш. Иначе това е за него хубава вещ. От всички бинокли с граден далекомер този е най-евтиния. Към 1800 лева някъде. 1860 лева беше. Другите са по-скъпи, но като цяло се заслужава парите. Дава много голямо предимство в сравнение с един далекомер. Вместо да мъкнеш два уреда, мъкнеш един, гледа много добре, мери едновременно и определено някои колеги се опитват да ползват далекомера за бинокъл. Тези далекомери, мое мнение е, че не стават. Особено при вечер, когато не им стига светлина, тая малка предна леща не е направена за тази цел, докато това върши идеално работа и през деня и вечерта просто гледа зверски. Който му трябва такова нещо, може да си го вземе. Ако сравнявал съм с лайка имат подобен, лайката гледа по-добре. За мерене не знам. Лайката за гледане гледа се найде по-добре, ама тя е и горе-долу 2 пъти по-скъпа. Така че това е, може би, бюджетно решение за 2 в 1. Това беше.